Улягането на част от пътя на кръстовището преди Дунав мост предизвика дълга опашка към граничния пункт. Денонощно минават над 2000 тира и още толкова автомобили от и към България. Задръстванията са ежедневни. Колоната е и заради митническата проверка, твърдят шофьори. Проблема в системата е сигурно, както вчера беше. Всеки път е така. Чакаме по един час, по два часа. Аз пътувам 4 часа и половина до тук, 2 часа чакам на границата. Еми не знам, питайте митницата. Нетърпеливи водачи избраха алтернативен вариант, за да избегнат задръстването. Тираджиите се надяват да изпълнят курсовете си на време. Ами определено, защото съм за понеделника, но иначе ако е за тая седмица, такива опашки не може. Областният управител Стефко Бороджиев провери на място проблемния участък. С негова заповед е съставена експертна комисия. Тя трябва да каже спешно какво да се направи. Кръговото кръстовище е част от продължаващата реконструкция на булевард Тутракан. Той е алтернативното трасе за Дунав мост и пътя Русе-Силистра. Областният управител Стефко Бороджиев вече предложи преди граничната бариера да се изгради естакада на две нива, която да пренасочва тировете към околовръстния път по булевард България. Проектът вече е готов. Стойността му е 12 милиона лева.